ако нямаше видимост от там. Нямаш как да видим. Чакай! На кола ли? Майка да гледа, да. Чакай. Е, нормално. Това му фърли, оня му фърли. Е, тук ръчи бабжуница най-охранни. Е, на всякъде дюет, старото. Сега, е, го, тук може. Толкова години беше затворено. Е, аз не, това съм седал, да и пай тук. Ще кажеш, сме в пандемия от 20 години. Повече даже. Така че държавата ни е в пандемия постоянно ударна. Управлява такива... Чукай, аз със своя вечерост. Това пък с антифоните стои, бошки. Стои с антифоните. Как така шум не е това? Заобикаля не пиши. Явно се заобикаля е доста. Но е то камък, камък е тук. Бах, ти колко камък. Ей, тук е беше разклона за това. За манастира, за Ложанския.
изминахме по един път. Започва магистралата. Да. Какво спускане има само? Какво е заледено зимата? Трябва да е чисто. Не, да, по принцип такъв път трябва да се чисти. Трябва да се заоставя. Ти баядаш? Да. Това не се знае къде е. Ой, сега ще ме умие джама. Аз той ми е най-големия дърт. Ще ми изми джама. А, ти плотно да не е затворено, само ние сме тук. А? Ти плотно да не е затворено, само ние сме. Само ние сме, да. Пак и не виждам да нам стигат. Тога той скоро ще се... На 2 години, тук трябва да се преасфалтира. Да, брат. Сега ти казвам. Само слушай, какво ти пея.